Goku. Così di nuovo, senti, aspettiamo uno snake. Стантани го е казал, предполагам, знае, че има такива машини нещо, защото аз го попитам. Ага. Добре, значи ще попитам тогава дали има налично. Добре, ще попитам и ще ти казвам. Все едно има копче. Ето, най-скъпите са 50, така че всичко ще е друго, ще е надолу.